Модулни бани. Какво представляват те и защо не споделихме каква е цената? Има доста коментари под новото ни видео, даже съм си ги записал тук, като например: нещо не го разбирам това, къде ще ги слагате тези модулни бани? Или пък: не дей много зна, ам кажи на орта от толкова до толкова. Интересно колко много харесвания има този коментар. Добре, какво всъщност представляват? Модулните бани са готови санитарни помещения, които са произведени в контролирана среда. Доставяме ги напълно завършени с плочки, мивка, душ, тоалетна, ел и ВиК инсталация. Тези бани не се поставят в съществуващи сгради или в задния ви двор. Те са изцяло предназначени за ново строителство, като например жилищни кооперации, новостроящи се къщи, хотели, болници или общежития. Монтажът отнема броени часове, а не месеци. След като ги доставим на обекта, вдигаме ги с кран на съответния етаж и след това се поставя на мястото си. Предлагаме два вида модулни бани. SMC, произведени от полимерна сплав, за които на по-късен етап ще дадем повече информация. И другия вид е GRC, тази, която е зад мен, с специален бетон при основата, метална конструкция, фиброцемент и плочки. И най-важното за много от вас – цената. Конкретно тази мострена баня, и подчертавам мострена, е 12 500 лева без ДДС с цялото оборудване. Това включва структура за вграждане, естествено плавно затварящ се капак, шкаф мивка с смесител, стъклен параван, душ с термоглава, вентилатор, LED огледало, осветление, контакти и всичко необходимо за една баня. Каня всеки един от вас тук при нас в град Попово, за да ви покажем всичко нагледно. И имаше доста въпроси в коментарите: може ли модулната баня да има прозорец? Хора, естествено, че може, всичко е възможно.